това видео ми се иска да разкажа за омега-3 и колко всъщност са важни омега-3 мазнините за менталното здраве. Смята се, че човешкият мозък е около 2% от цялото тяло при възрастните индивиди. Но също така се смята, че той се нуждае от около 20% от калориите на базовия метаболизъм при възрастните. Базовия метаболизъм е енергията, която е необходима на индивида, когато той е в покой на дневна база. При бебетата тези цифри са още по-големи. При бебето мозъкът може да заема около 10-11% от теглото, а разходът на енергия може да достигне около и над 50-60% от калориите на базовия метаболизъм. Изводът тук е, че човешкия мозък изразходва много енергия. Няколко са хипотетичните възможни решения на този проблем. Едно от които е да се консумират храни с по-високо съдържание на енергия. Друго е да се яде много. Трето, например, е да се съхранява част от енергията под формата на мазнини. Например, бонобо шимпанзетата отделят около 7 часа на ден, за да се хранят, което се смята, че може би е свързано с техния нисък процент подкожни мазнини. За разлика от тях, хората имаме по-висок процент подкожни мазнини и ни се налага да се храниме по около 2-3 часа на ден. И може би поддържането на по-висок процент подкожни мазнини е едно еволютивно предимство за нас и нашите мозъци, защото ние сме имали възможност да се движиме, да търсиме храна, да използваме различни сечива, да имаме социални интеракции и да имаме време за процеса наречен мислене, най-вероятно благодарение на това, че сме поддържали подкожни мазнини и не се е налагало през сериозна част от времето да се храниме. Нека разгледаме част от менюто на нашите предци. Смята се, че те са се хранили с плодове, зеленчуци, корени, гъби, дивеч. За изграждането на мозъка се смята, че са били нужни и по начина, по който той изглежда в днешно време, са нужни определено количество вещества, за да може той да се изгради и съответно, за да може да функционира нормално, са нужни различни вещества, част от които са омега-3. И по-специално в месото и от различни растителни източници хората са можели да си набавят омега-3. Само че това количество може би не е било чак толкова голямо, колкото би трябвало, за да може да задоволи нуждите на мозъка по време на неговото изграждане и след това. И въпреки, че тази хипотеза би могла да се подкрепи вероятно с някакви доказателства, тук има и друг компонент, който е времето нужно и енергията нужна, за да се набавят всички тези храни от природата, като събирането на плодове, зеленчуци, корени, гъби е отнемало време и енергия, а ловът е отнемал доста сериозна част от времето и енергията. Вероятно това количество протеин и други хранителни вещества, които са съдържали в това животно, най-вероятно не е било напълно всеки път достатъчно и оправдаващо разхода им на енергия и разхода им на време, което ни води до други размишления, а именно, че хората са живели близо до реки и до брегове на езера, морета, океани, което е свързано най-вероятно не само с достъп до вода, но и с това, че тези водоизточници могат да са богати на различни видове храна, като започнем от миди, раци и други, които биха могли лесно да се събират. Преминем през риба, която може да се лови дори с голи ръце или с копие и стигнем до ловенето с мрежа и вече рибарството. Става ясно, че всъщност хората са се препитавали от един момент нататък и с немалки количества от различни водоеми продукти, като това най-вече са риби и морски дарове. Тези храни се знае, че са богати на омега-3, което най-вероятно е дало възможност на човешките мозъци да се развиват и да имат достатъчно количество от нужните им вещества, а именно в този случай омега-3, за да могат да функционират нормално. Около 60% от човешкия мозък се смята, че е съставен от мазнини или по-конкретно от сухото тегло на човешкия мозък е съставено от мазнини. Омега-3 мазнините имат роля в състава на мозъка, на ретината и други. Мазнините от групата омега-3 ни се налага да си ги набавяме от външни източници, чрез храна и хранителни добавки и особено мазнините DHA и EPA, които се смятат, че са свързани с развитието и нормалното функциониране на мозъка. Част от хранителните източници, в които се съдържат EPA и DHA, са рибата и морските дарове. EPA и DHA се смятат за свързани с запазването на когнитивните функции при възрастни хора, както и с намаляването на възпалителните процеси в организма.